Здравейте, фенове на Учтивия натиск! Моят приятел Ален Симеонов, небезизвестният ловец на педофили, написа книга "Училище за ловци на педофили". Още когато се запознавах с неговата дейност, осъзнах нещо изключително важно. Косвеният ефект от залавянето на педофили и публикуването им в интернет е много в пъти по-важен. Защото откакто те започнаха с техните акции, всеки един такъв подчовек, преди да влезе в интернет и да почне да си пише с някое малолетно детенце, се замисляше няколко пъти. Това е една превенция, която остава невидима, защото ще прочетете за всички негови подвизи в книгата, но тази невидима превенция, която той успя да постигне, няма да прочетете за нея никъде. И затова аз изключително много го уважавам и искам да отправя една молба към вас. Влезте на сайта alensimeonov.com и закупете по едно копие от тази книга. Защото всяко едно свято дело като неговото не остава безнаказано. Пред него са изправени много дела и хиляди левове глоби. Така че това е най-малкото, което може да направиме за неговата саможертва. Ще прочета едно изречение от книгата му и ви оставям, за да поразмишлявате на тази тема. Училище за ловци на педофили е пътеводител за всеки любител на учтивия натиск, избрал граждански активизъм пред мълчанието и бездействието. В настоящата книга разказвам за 5-годишното ми одисействане, вдъхновенията, намеренията, промените във възгледите, провалите, грешките и сблъсъците ми с полицията и институциите.